Напълно. Напълно. Вете на време, молиш ли? Може ли, питам? Може ли, извинявайте. Извинявайте. Състезанието започва. Първо едната сламка, после другата. Не може двете едновременно. Готови ли сте? Пригответе се. Старт! Браво! Давай следващата! Давайте на момиче, ще ви засрами! Браво, браво! Браво! Пий още малко, остана! Браво, браво на Синя Асенова, която изпи две халви с червено вино! Браво, чудесно! Не мога повече! Казва един младеж, който се казва Пенчо Дрилски. Не може повече! Трябва мезле! Само пиене! Преди малко беше мезето на лещата. След малко може пак да отидеш на лещата. Има желаящи да помогнат. Винаги има помощници. Георги Събев е обявен за победител в надпреварата. Кой спи виното с бяло вино? А победителя в червеното вино е Аксиня Асенова. Браво на вас! Сега вече всички можете да помагате в изпиването на бяло и червено вино. Ще има какво? Още вино, естествено. Заповядайте! И да ви е сладко! Георги Събе, заповядай на грамота от пъстра трапеза на гости на моя град, организирана от Тивитал Кусто и Асоциация за развитие изкуствата и занятията на България. Изобретите съдействие на община Свищов, Биляна ООД, хотел Иванов, господин Лептер Лептеров, списание меню и кулинарен журнал. Следващия път вече и да изготвите нещо. Ние ще се върнем отново. Тук сме днес за втора година, но ще дойдем и още, и още, и още. Заповядайте на лещата! Сега.